Stipendija atida. Ну это как? Чакай. Где такая стань? Блин, дай нам за лучше закопим. И после снимешь, значит, не пускаешь пак. Но он идет чертов. Стой там. Бабки, пис. Тоже будет мас я. А я сейчас снимаю вас. Сейчас. Мариус. Чего, Мариус? Зелень, как зелень, чего мариус? Какие рации? Куда я не снимал? Пак, искаешь пак да го турен, колко пъти емал се турен? Мой пустос када. Мой турен, гостя пак го турен, тук те до вас било. Сега го махам пак. Це не мое за нас. А? Било, но аз не нямам. Нямам, е, колко пъти искам сега си го турен до вас? Ма само те няма. Ма сега че изтрих. Да, да. Точно така е разбрал къс става. Ми... Знаеш какво ще направим? Да сложим котито и да го спреш и да майним и после па да пуснем както деве изчезва. Това трябва играчка да научи. Вие се вие. Те. Мога да ви сложа то буркан сега. Вижте го, мога да го сложа между вас. То не е между нас, ми... Отгоре. Да, е между нас, ама не на картината. Не. Там е едно сред търгове. Ама че, не те. Чакай се. То на буркан сега да кажем. Искам да го сложа до вас. Така, готово. Сега. Продължавам да снимам от вас. Казвам те. Его ли е буркана сега тук сложен до вас? Его ли е сега го махам от вас? Пак също който. Пак искам да сложа той до вас. Буркана се появи. Никой, или моята табела може да се появява по всяко време. Махам го тук. Сега искам, той се буркана вече ще се явява. Що ще се явява буркана, вече аз спирам да не се явява буркана. Ми кочето изтрито ли вече? Което е изтрито, край, не може да се явява. Добре, спри буркана и виж после какво се появи. Так, казвам така, луга, котето тук. Готово, котето запаметил, но сега вече почна да снимам вас. Така е. Бе ти можеш снимаш цялата касета накрая. Цялата касета мога да снимам сега до утре студента. И накрая да снимам. И сега казвам те, искам да сложа детско предаване, което слага. Излиза писанчо тук до вас. Стои колкото аз се желая. Стои тук те, връщам го назад. Ма, от същото копче бе? От същото копче. Минава пак малко време. Примерно пак го слагам. Тук е една вашата картина. Пак го махам. Сега искам повече писанчо, искам да ни е. Чиста го тук е. Край вече, няма го ти запаметеното. Я моля да съм появи нещо. Преди ти ето и запаметил. Като го изтриш, какво спа? Чи се. Еми нищо. Няма нищо. Е, сбъркан се. Виж колко пъти се събърка. Това не го изтриш. Изтрива, няма нищо. Е, да, на туй се.